Здравейте! За месец април имах амбициозната цел да прочета 11 книги, но вместо това успях да прочета цели 13 книги. Юху! Естествено, TBR се измени в движение и 3 от планираните книги останаха извън списъка с прочетени, но знаете как е. В днешното видео ще ви разкажа накратко за всяко от четивата, а накрая ще споделя какъв е TBR за месец май. Да започваме. Най-важната книга, за която искам да ви разкажа, е Левиатан се пробужда. Това е първа част от поредицата Експанзията от Джеймс С.А. Кори, което е псевдоним и всъщност това са двама човека. Тай Франк, който е бил личен асистент на Джордж Мартин, което не е толкова съществено в случая, но другият човек е Даниел Ейбрахам. Левиатан се пробужда е много динамична спейс опера слаш трилър, който комбинира твърда фантастика с нуар детективски елементи. Следваме два основни протагониста, които са пълни противоположности. От една страна имаме Холдън, който е абсолютен идеалист и абсолютен идиот и е на ръководна позиция в един космически кораб. Силно казвам космически кораб, един влекач на ледени айсберги, блокове, да, както и да е. От другата страна, неговата противоположност е детектив Милър, който е отчаян от живота, циничен и упорит, с силно чувство за лична справедливост, ще го нарека. През тези две гледни точки постепенно разкриваме мистериозна заплаха, която грози цялото човечество. Важно е да споменем, че имам бегал спомен от интервюта с авторите, как разказват, че са виждали много истории от ранните години на прохождащото в космоса човечество и така и мащабни космически опери от далечното бъдеще, но те са искали да покрият някакъв междинен вариант, в който сме се развили в рамките на Слънчевата система. И точно това виждаме в Левиатан се пробужда, Марс е населен и е в напреднала фаза на тераформиране, макар че това се спомена само бегло и косвено в първата книга. Луната също има постоянно население, астероидния пояс, или както го назовават, просто поясът също е населен и има няколко станции там. Имаме и СВП, което е Съюза на външните планети и е по-скоро като терористична организация, отколкото съюз. Но по-интересното в случая е какви са културните различия и политическата сцена, формирани от тези преселения и години живот на места, където гравитацията или липсата на такава и борбата за ресурси са си казали думата и са оформили местното население по специфичен начин. Ето някои неща, които ми се сториха безкрайно интересни и са част от изключително реалистичния свят, изграден в книгата. От една страна имаме хората на Земята, които приемат за дадено всичко, което имат и са разглезени в много отношения. Всъщност тази книга почти не научаваме нищо за Земята, така че няма да спойвам повече, но нататък се описва доста любопитна картинка. Бърз поглед към Марс, където само сме открехнали вратата в тази първа книга, но до голяма степен става ясно, че си имаме работа с хора, които са изключително дисциплинирани. Цели поколения са жертвали животите си, посвещавайки се на каузата да тераформират новата планета и да я направят годна за живеене. Те имат най-силния флот и са технологично напреднали. И после правим огромен скок, изкачвайки се по гравитационния кладенец, както обичат да използват този термин. Виждаме хора, израснали при ниска гравитация и в затворени пространства, които не приемат въздуха за даденост, нито водата, която се рециклира до безкрайност. Имаме така едно доста любопитно описание от Милър. И се докарва под формата на ледници, нали, споменахме Холдън и неговия космически кораб, така наречените космически влекачи, които през огромни пространства трябва да докарат този важен ресурс за оцеляването. Едно от най-великите неща в тази книга е как авторите успяват да ни предадат цялата тази информация по уникален начин, без изобщо да ни затормозяват. Много добър избор е книгата за всякакви хора, защото обединява политическа интрига, хорър, детективски елементи, има от всичко и е изключително лесно смилаемо и динамично и интересно. Добре, другата книга на месеца в ретро секцията на Невъзможния книжен клуб са Самите богове на Азимов. Това е една доста странна история в 3 части. В първата част учените откриват как да генерират безкрайна енергия, като обменят материя с паралелна вселена.
Естествено, всяко хубаво нещо си има цена и последствията в този случай може да са катастрофални. Втората част е много интересна и се прехвърляме в паралелна вселена, където нещата са изключително странни и даже имаше майтапи, защото се говори за разни сливания и разни твърди и меки неща и странни обращения като твърд сър и така нататък. Тази втора част до голяма степен не е жизненно важна за цялостната история, но пък много интересна и допринася за атмосферата. Даже, може би, много хора, това им е най-интересната част от книгата. Цялостно книгата ми беше много лека и приятна за четене. Направи ми впечатление, че доста хора бяха отблъснати от първата част, в която се говори за химия. Аз не видях нищо притеснително там, в смисъл, че не се изискват някакви познания по химия или нещо друго и всичко се подразбира от текста, но все пак има малко сухарски елемент, като се изреждат там някакви химически елементи и прочие. Следващото прочетено нещо е Дарт Вейдър, Тъмен Ситски лорд. Това е комикс, за който има и отделно видео. Може да отидете да му хвърлите едно око. Това е началото на една поредица от 30 тома и е много добър старт на тази поредица. На мен доста ми хареса. Цъкнах преордър и на втората част и на книгата за Дарт Плегиас, така че Artline са се захванали сериозно с неща от вселената на Междузвездни войни и аз съм се захванал сериозно да ги купувам. Следващата книга The Lies of Locke Lamora, лъжите на Локи Ламора, или как го превеждаш на български. По същество това е хайст фентази, което по тази характеристика малко ми напомня на Маглороден. Тази книга я слушах на английски в Storytel, където е звучена много готино. Действието се развива в град Камора, който е като ренесансова Венеция с тъмен магически привкус. Проследяваме Лок Ламора, който в началото е малко хлапе с талант да се забърква в неприятности, които го докарват на косъм от смъртта. Автора има страхотно чувство за хумор и историята е топ. Бих искал и да прочета книгата, но дори така веднага се превърна тази история в една от сериозните ми любимци. Пътешествие около света за 80 дни. Много въпросителни имаше около това издание и съмнителния превод. Аз не мога да кажа дали превода е лош или в оригинал историята е странно написана, но като проза не е най-увлекателното нещо. Другото отблъскващо нещо са множеството грешки, но иначе ми беше до някъде забавна динамиката между Паспарту и неговия господар, който не се трогва от нищо, много смело зарязва всичко и се обзалага, че може да обиколи света за 80 дни. По време на пътуването и най-сериозните случки не могат да го трогнат, дори когато рискува живота си, а Паспарту се тревожи двойно и заради своя господар, но същевременно продължава да забърква неприятности и да саботира неволно пътешествието. Въпреки всички недостатъци, едно доста приятно четиво. Хиляди сияйни слънца. Това беше книга на месеца в един страхотен книжен клуб, в който ме карат да чета такива неща, които иначе никога не бих подхванал сам. Както ще чуете във всяко ревю на тази книга, това е една социално отговорна книга, която повдига много сериозни теми и е много тежка книга. Проследяваме живота на две жени в Афганистан. През цялата книга се случват отвратителни неща с тези жени и е добре да знаете, че захващате такава книга. Ако все пак сте наясно с това, моята оценка за книгата е висока. Смятам, че автор е имал цел и се е справил много добре. Още от самото начало ми направи силно впечатление като психологически издържана история, защото описваше отношенията между майка и дъщеря, в които разпознах много познати модели, които съм виждал в реалния живот. Нямам подготвен анализ за книгата, затова няма да ви говоря глупости и да разтягам вукуми. Мисля, че е хубаво и така човек да излиза от зоната си на комфорт и да чете такива неща. Дори имам подготвено подобно четиво за близкото бъдеще отново. Следващата книга е Юми и художникът на кошмари. Много приятно фентази, в което проследяваме две противоположности в лицата на Юми и Пейнтър. Юми е обвързана от ритуали и задължения, а Пейнтър е в друга крайност, но пък има интересна професия – художник на кошмари. Потапяме се в един свят, в който изкуството може да оформя реалността и е доста любопитен мотив. Двамата главни герои са свързани духовно и споделят едно тяло.
Цялото нещо е супер магично, романтично, метафизично, неприлично и до някъде епично. На мен много ми хареса драматизацията в Storytel, която слушах. Цялата история си я слушах на един дъх, на бързичко. Хареса ми обичайния подход на Сандерсън, в който с лекота вкарва нотки дълбочина на историята, без да натоварва читателя, но и винаги накрая има някакъв твист, който е нестандартен и затваря историята по прекрасен начин. Говорейки си за Сандерсън, Душата на императора е другото нещо, което изслушах в Storytel. Кратичка новела, за която съм чувал само позитивни неща от доста време насам и ето, че се убедих и аз колко хубава история е скалъпил. Пак го слушах на английски това нещо, но имаме една магическа система, в която сме виждали в Магороден едно много талантливо момиче, което работи с печати, чрез които прави фалшификати. Тези фалшификати могат да са от обикновени вещи от ежедневието до Душата на императора, например. Главната героиня хващат в крачка в императорския палат и случайно в същото време император е почти убит. Неговите лечители, които са най-добрите в света, успяват да го спасят, но е с умствени увреждания и така дават 90 дни на нашата протагонистка да изработи фалшификат на Душата на императора и се започва надпревара с времето. Следващото нещо, което ще спомена, е Болница за безсмъртни създания на Александрина Крушарска, мисля, че беше авторката, но не съм объркал името й. Това нещо, пак слушано в Storytel, една книжка, която я виждам и в социалните мрежи да се върти. Мисля, че дори има продължение вече, поне едно. Но реших да го тествам, да дам шанс на някой български автор и мисля, че е така интересна идея, в която имаме една болница, познайте за какво, за безсмъртни създания, имаме вампири, как беше това, ликантропи са върколаците, този главният герой, как се казваше? Михаилчо, главният герой, му забравих как беше думата, някакъв зверь там. То всъщност дори не е толкова съществено. Идеята най-основно е, че има, мисля, че бяха 6 вида безсмъртни създания, един бонус вид, който се разкриват в рамките на историята, някакви гущероподобни и хората, които не ги считат за нещо важно, или поне такова отношението на безсмъртните създания. Като цяло концепцията е, че през, мисля, че беше 1744, което се повтаря на няколко пъти, нещо се случва и безсмъртните създания вече не са чак толкова безсмъртни, не са чак толкова неуязвими, почват да стареят и постепенно да умират и съответно и се появява и нуждата от тази болница, в която се лекуват. Бих казал, че ми беше приятно да изслушам историята, въпреки че цялостно не успя да ме спечели заради няколко големи неща, които на мен не ми допадат лично. Едното е, още от началото авторката хвърля някакви свършвания в устата и някакви такива неща, за които единствената причина това нещо да го има там е ясната заявка, която си е важно нещо, да ни предупреди авторката, че може да очакваме през книгата и други такива по-пикантни неща, които са фокусирани около сексуалния живот и животинските наклонности на безсмъртните създания и така нататък. Тези елементи на мен не са ми нещо интересно, даже по-скоро ми действат отблъскващо за историята и са доста излишни, като че ли поне в моите очи. Другото нещо, което на мен изобщо не ми хареса, е начина, по който разсъждават безсмъртните си създания. Значи, много е трудно да направиш безсмъртно същество, което е живяло над 1000 години и да предадеш начина, по който разсъждава и как се е отразил толкова дълъг живот на мисленето му, на развитието му, на отношението му към света. Обикновено такива създания са много депресирани, някакви потайни. В Малазан са направени доста интересно, бих казал, че там успяват да запазят мистерията и също така да предадат реалистично някакво усещане, атмосфера за наистина безсмъртност, за да усетиш това създание, че е нещо повече от обикновения човек. Докато в тази книга
се получава напротив точно обратното. Те са принизени до нивото на животни, те не се владеят напълно, естествено главният герой се влюбва в главната героиня, а той не се е възбуждал от стотици години, вероятно, и сега изведнъж една обикновена женица. Да. Това е нещо, което никак не ми допадна на мен. Наистина ги принизяват не до нивото на хората, ами до ниво на животни и тези им инстинкти са по-водещи. Дори нали, имаше за един обяснение защо се получава така, имаше някаква трансформация, някакъв проблем там, но те всички са описани по този начин и са подвластни на такива първични импулси и не само, че са подвластни, ами по никакъв начин аз не успях да усетя, че тези хора са живели стотици, някои хиляди години и са еволюирали по какъвто и да е начин, поне ментално. Но да, беше ми приятно да изслушам историята, има някои интересни идеи, но ми се искаше повече и по по-различен начин да се случат някои неща. На Стайнбек исках да изслушам Гроздовете на гнева, но не го намерих в Storytel, имаше някакви странни версии на английски. Вместо това си пуснах Улица консервна, която беше чудесно нещо за слушане. Другото нещо, което слушах и ми беше страшно интересно е Road Brothers по препоръка около канала. Това е една книжка с разкази, един сборник с разкази, които са около Счупената империя на Марк Лоренс, там около Принцът на тръните и прочие. И всеки разказ се върти около някой от братята на принц Йорк, около бандата там Не храни майковци. И научаваме нали, в дълбочина повече от историята на всеки един от участниците. Беше много интересно, особено някакси нали, няма тая мистерия, няма да спомням нищо от основната трилогия, но нямаше тази мистерия, която има там и където си задаваш супер много въпроси. Тук малко по-свободно се говори за някои от нещата. Съответно е важно нали, да не го слушате или четете това преди Счупената империя. Но иначе е страхотно допълнение и внася много дълбочина в целия свят. Добре, и последно скандинавска митология, втората прочетох за Тор. Мисля, че ви разказвах там, малко по-скучно ми беше от първата част. Аз се отказах от абонамента си за скандинавска митология, но имам още 4, 5, 6 книжки, които ще си дочета. И последното прочетено нещо е Домът на слънцата на Алистър Рейнолдс. Това е довършено от предния месец и е една фантастика, която е много, много приятно четиво. Вече като и мина някакво време, не знам колко седмици минаха откакто я довърших, сигурно цял месец почти, но не мисля, че е останало нещо супер трайно в главата ми. Много ми беше интересно, с удоволствие го прочетох, но не е нещо толкова лауче да го запомня и да ви го препоръчвам до края на живота си. Нещата, които не успях да прочета, както казах, Гроздовете на гнева, защото не го намерих и по-скоро ще търся вариант да си го чета на книжка. Сянката на боговете е другото нещо, което много исках да прочета, продължавам много да искам да го прочета, но някак си се трупат неща, които поради една или друга причина приоритизирам преди Джон Гуин. Там ще излиза и втората част, така че ще си имам... Тя ще излезе цялата поредица, докато аз се наканя да стигна до нея. Тъкмо ще я прочета на един дъх. И таен проект, който си остава таен проект и в скоро време би трябвало да придвижим там нещата, но за сега пак запазваме мълчание. Добре, стигаме и до TBR за месец май. Първата книга, която е книга на месеца в Невъзможния книжен клуб, е книгата Слънцеломи. Решихме да дадем шанс на български автор този месец. И другата книга, която е в ретро канала, е Землемория на Урсула Ле Гуин. Не съм чел нищо на Урсула Ле Гуин и направо ме е срам, така че е крайно време да зачита нещо. Очаквам една много приятна, фантастична история от Землемория, да видим какво ще се получи. Волята на мнозина е друга книжка, която много искам да прочета и имам много високи очаквания. Надявам се, че няма да е разочароващо изживяване, но доста обемна книга, ще видим как ще стане, пак амбициозни цели, много книги за четене, но да,
Така, други две книжки, които ще се опитам да прочета този месец са По-странни времена на С.К. Макдонал и Признания. В ръцете си държа втора част на По-странни времена. Само да ви зачета: вампири не съществуват, всеки знае това. Затова е особено неприятно, когато започнат да изкачат тук-там из Манчестър. Една хумористична книга, която първата част я зачетох някъде натам в раницата сами, затова не мога да ви ги покажа в момента, но зачетох първата книга и започва много забавно, така че освен Тери Прачет, често казвам, скоро време не съм чел нищо хумористично и ще ми е много приятно разнообразието от сериозните фентазите и фантастики напоследък. За Признания не мога да ви кажа много в момента, само така, особено от корицата, като гледам, има хорър елементи, но и в Дискорда чух да я препоръчват, така че ще видим. Пак е някакво четиво, което е извън обичайните фентази неща, които чета, извън зоната ми на комфорт, но напоследък така ми върви и с удоволствие ще зачета нещо различно и малко по-сериозно и другия месец ще ви разкажа повече. Мисля, че ви споменах, че преордърнах Дарт Вейдър Том 2 и Дарт Плегиас, неща, които очаквам да пристигнат, ако не се лъжа, на 21 май, което е вече по-към края на месеца, но и тях ще се опитам да ги вмъкна до края на месеца и да видим, може би ще има отделно видео, не знам, или в равносметката на месеца. От познатите ни неща, Сянката на боговете си остава в списъка, макар и отново изместена от някакви неща. Вълчите разкази стои в списъка за четене от доста време. Това е от кутиите на ROV. И естествено Гроздовете на гнева си ми остава нещо пак в списъка, което ще видим кога ще се дореди за прочит. Добре, мисля, че стана огромно видео. Четенето е невъзможно. Да стигнем до Сянката на боговете е още по-невъзможно, но продължаваме да опитваме. Благодаря ви, че гледахте. До следващия път. Чао, чао!